Здравеопазването за деца до 18 годишна възраст в България по закон е безплатно, а личните лекари не събират така наречената потребителска такса за прегледи на деца. Но вчера в интервю за БНР доктор Георги Миндов, който е общо практикуващ лекар в София, обясни, че на места за бележка медицинска за ученик тарифата достига 57 лева. Решихме да се захванем с тази тема, за да прочетем закона, за да видим какво пише там. Тъй като доктор Миндов обясни, че въпросната такса е официално регистрирана в лечебно заведение в София. Логично ли е обаче една медицинска бележка да достига тази цена от 57 лева, от 0 до 57? Такава е възможността. Затова поканихме Мария Петрова, адвокат по медицинско право, която да ни разкаже какво на практика позволява или пък не позволява закона, в каква на практика юридическа рамка се намираме. Здравейте, адвокат Петрова. Здравейте, много се радвам да ви видя, макар и през екран. Аз също. Вие зададохте въпроса, логично ли една медицинска бележка да струва 57 лева? Отговора е логично, зависи според чия логика. Дотолкова, доколкото лечебните заведения са търговци, дали ООД-та, дали ЕООД-та, те могат да определят свои цени не само на медицинските услуги, но и на допълнителните административни услуги, които не се заплащат от здравната каса и за които няма значение дали сме здравно осигурени, дали сме лица под 18 години, т.е. в категорията на деца или възрастни. Но важното е и това, което искам вашите зрители да знаят и да обръщат внимание, че тези цени трябва да са поставени на видно място в кабинетите, в лечебните заведения, т.е. те трябва да са запознати, отивайки при конкретния лекар, че това нещо, за което са отишли, струва съответната сума. Вие виждали ли сте подобен ценоразпис в кабинетите на лекарите? Защото аз си признавам, че не съм виждала там, където съм ходила. Не говоря за всички със сигурност, защото не съм обиколила всички възможни медицински кабинети на общо практикуващи лекари. Но аз лично не съм виждала такъв ценоразпис. И слава Богу, че не сте обиколила, но навсякъде, където аз съм ходила, съм виждала ценоразпис. Друг е въпросът как се формират тези цени. Точно това ще я да попитам. Защото... как се сформира една такава цена? Доколкото разбрах вчера, всъщност това не е закононарушение на лекаря. Вие го повторихте в нашия ефир. Това го позволява закона. Въпросът е как се формулира. Има диапазон от 0 до 57 лева вчера, каза доктор Миндов от това, което прочетох. Свободата на търговците да определят своите цени, респективно на нас като техни клиенти, потребители, пациенти, да избираме дали да ползваме определена услуга, е именно това. Но нека да кажем нещо важно. Първо, хората не трябва да живеят в заблуда, че отиват просто за някаква бележка, документ, болничен. Нали? За да се издаде този документ, има един медицински процес преди това. Давам ви пример. Майка отива да вземе бележка дали детето й може да отиде на екскурзия, дали то е здраво. Но лекаря не може просто от вратата да издаде един такъв документ. Не говоря за практическите пороци в процеса. Правилното е това дете да бъде прегледано, да му се направят необходимите изследвания, ако е нужно. Защото какво се случва, ако пишем, че едно дете е здраво, то примерно боледува от диабет или от епилепсия. Това е медицински процес и всички ние трябва да си дадем ясна сметка, че издаването на тези документи не е просто принтиране на една хартия, това на първо място. Цената може да е обвързана както с обема на медицинската услуга, преглед, изследвания, административна такса, дали да се случи онлайн, дали да се чака, дали да се резервира час за този преглед, за да може съответното лице да се здобие с документа, от който има нужда. Това може да променя цената и освен медицинските бележки за училище, такива цени има и за медицинските удостоверения, които се издават при сключване на граждански брак. Когато започваме работа, трябва да минем през определени лекари. Да, но тук говорим, за деца и тук се чуди има ли колизия в едните законови текстове и другите. Тези, в които е казано, че личният лекар може да формира цена, която да заплати родителя за медицинска бележка за детето. От другата страна обаче здравеопазването, което за деца до 18 годишна възраст в България, нали, е безплатно, не се плащат такси и така нататък. И затова се чудя на база на какво се формира това число от 57 лева. На база преценката на конкретния лекар и на база допълнителните най-често
прикрити по шапката на административни услуги, които се предлагат, като например, пак казвам, да си резервираме час, за да не чакаме, когато отидем при лекаря, за да може той да прегледа детето и да издаде бележката. Или да го улесним, изпращайки му онлайн документи. А има и поликлиники, айде с новото им име ДКЦ-та, в които има така наречената потребителска абонаментна такса, т.е. вашия личен лекар е там, без значение дали за дете или за възрастен, и всеки месец вие заплащате една фиксирана сума, за да може да се ползвате от доброто административно обслужване там. Почнахме вчера да правим сметки за това, ако имаме две деца, три деца, например. Там трябва да знаем, че за една бележка е възможно да трябва да дадем 150 лева. За три деца имам предвид по една бележка. Или за две деца 100 лева и отгоре. Въпросът е следния. Дали трябва да се унифицира изобщо законово? Възможно ли е да се унифицира една такса за медицинска бележка от всички лични лекари? Като тук правим уточнението, че те са юридически лица. Отделно. Не само юридически лица, те са търговци и пак казвам, да. Всеки търговец би трябвало да е свободен, да може да определя цените си, а в казуса, в който сме родител на с три деца, категорично, ако не можем да си го позволим, няма да отидем при лекаря, който струва 57 лева за въпросната услуга, а ще изберем такъв, който е по-достъпен за нас. Самия факт, че диапазона варира от 0 до 57, далеч не означава, че всеки, особено ако не може да си го позволи, трябва да избира по-скъпата услуга. В чужбина какъв е механизма, който действа? Или там е коренно различна в повечето държави, самата здравна система като структура изградена? Ако под чужбина визираме Европейския съюз... Западноевропейските държави, да. Там най-често нямаме монопол първо на здравната каса, второ една голяма част от тези административни услуги са включени в пакетите за страхователните, защото там здравноосигурителният модел е по-различен от този, който е в България. И също се доплаща, ако си въобразяваме, че там няма проблеми с спорове относно какво покрива за страхователя и какво плаща пациента в качеството му на, условно да го наречем, потребител на медицинската услуга, жестоко се лъжим. А примерно в Щатите нещата стоят на още по-така тънък лед. Там има много злоупотреби, кражби на самоличност, за да се ползва нечие чуждо здравно досие и застраховка. Така че подобни проблеми съществуват. Евентуално решение е да повишим информираността на гражданите и да знаят, че ако не могат да си позволят една услуга за 57 лева, има нейната алтернатива, която дори би могла да бъде безплатна. Благодаря ви. Благодаря ви, адвокат Петрова, за това, че отделихте от времето си да се включите в нашия ефир. Беше важно да уточним какво точно се случва и каква е точно законовата рамка и какво могат да направят всъщност хората, ако не могат и смятат, че е неуместно да отделят 57 лева за детето си, подчертавам, за човек под 18 годишна възраст, за медицинска бележка.